всички и добре дошли в канала на Марти и Добри. Днес заедно с Марто ще посетим едно училище, именно 23-то село Фредерик. Нямам търпение, ще говорим за спорта, за това колко е важно да спортуваш от ранна детска възраст, колко е важно да не тръгваш по лошия път, колко е хубаво да си всеотдаен и да си целеустремен за всяко нещо, с което се захващаш, дали ще бъде то спорт, учение или нещо подобно. Искаме малко да си поговорим с тях, приготвили сме и малко изненади, а именно ще решават така прословутия слайдинг пъзел на Игри на волята. Ще си говорим с тях, ще си правим снимки и ще се забавляваме. Да се мятам в колата и да изчезваме, защото днес ще бъде един доста хубав ден. Времето е много приятно, топличко, така че нямам търпение да се срещнем с децата и заедно с тях да си поговорим и да си прекараме един чудесен следобед. Какво правиш, Марти? Търкаме, някой ни е задрал джипа така, от хейтерите. Ама излиза! С мокра кърпичка. Е, тук насам ние махнахме всичко. Ей, така се оправя кола. Между другото закъсняваме. Няма да не закъсняваме. 1 часа е срещата. Имаме време да стигнем. Ако искате детайлинг, Да! при Мартин Кънев. Да! Детайлинг на коли при мен. Я оценете. Оп! Детайлинг уменията на Марто. Тя лъщи. Трябва да направиш камера. Огледало, да. Да, камерата от тука и после всъщност да покажеш, че истински образ съм аз. Че това не е истинското. Е, чак толкова. Не е ли толкова добро? Не, чак така. Има още. Айде. Днеска отиваме в училище 23-то село Фредерик. Отиваме, един мой стар преподавател ме покани от италианския лицей. Сега преподава в 23-то. Да го видим. Реално ми беше по италиански, но аз италиански съм забравил. Това ще я да питам, знаеш италиански. Дано такова. Дано да не ме пита нещо на италиански, че тогава вече ще се чувствам зле, че при него имах само шестици, сега ще го изложа, ако не знаеш грам. Две бандани съм взел, единия свичер, знамето. Ти какво взе? Нищо. Как го е пъзела? Аз закъснях. Взех пъзела, да, само това направих, но нямах. Реално минах през къщи, понеже не знаех къде е камерата, я търсих един час. Минах през къщи, обаче забравих да взема каквото и да било. Давай да пускаме GPS-а, че няма да се навигираме. Не знаем къде е. Така е положението при нас. Не стига, че закъсняваме, ами Марто за трети път бърка пътя. Бъркам. Его бе, шорткът. Ти си мислиш, че го бъркам, ама ние от София само викаме шорткът. Да. Приятелю. Тук минава през бензиностанции, напред-назад. Така е. Его училището. 12:43. 15 минути по-рано. Добре. И между другото, ще има още една изненада. Easy 16 също. Днес. Аз не знаех, разбрах преди малко. Но ще сме 3 войни по душа ус. Така ще видим 15 минути, до да намерим място за паркиране, може и да закъснеем накрая. Гледам колко е пълно. Ой, ремонт правят, супер. Това тук мирише на нашето място. Не. Мириш ми на гараж на мен. И на мене. Видя ли отзад какво се крие? Видях колелото ти. Това колело сигурно е на 50 години, така като гледам. Това колело е взимано от Васил Левски, там от площадчето, втора ръка. Всичко му се клати, ама пак върви. А сега кой ще носи пъзела? Аз ще го нося, няма. 200 метра. Нали затова сме взели колелото? Сега на колелото ще го натоварим. Втори опит да се чуем с нея. Ало? Ало. Какво става? Аз съм тук, вие? На 200 метра паркирахме, идваме сега. Ма тук е... твоята кола голяма ли е? Да. Измъчихме се малко, ама сега ще дойдем. Добре, тук съм, айде. Айде. Вървим си и Марто ми вика, вземи този пъзел, забравихме. Какво забравихме? Вика, всичко останало къде е важно и аз. Кое е важно? Сега ще виж. Какво забравих? Забравихме банданите. Трябваше да се върнем. Понеже вие сте му били учил по италиански, го препитайте на някоя дума. Не, дали знае. без препитване, аз вече съм забравял много. Как е така? Чао само, до там. Как е чао? Разбрах, че е бил отличник при вас. Да, беше отличник, да. Беше на... минало време. Не знам, беше спортмен е. С кой клас отиваме да се видим? Да, там си бираме няколко часовете.
е 8, мисля, че 10 и някой път е 12 и 12. Добре. Тоест всички възрасти днес. Да, всички. Да. Супер. Как сте? Накъде влизаме? Buongiorno ragazzi, come va? Не искате италиански, а? Просто дято 5 anni con Michele in liceo italiano. Разбирате, но не говорите. И аз вече след толкова време отдавна не съм практикувал. Да. Приятно ми е да се запознаем с всички. Донесли сме няколко интересни игри, едно пъзълче, който иска, после ще може да пробва. Донесли сме и малко провизии, едно знаме и няколко мандани, ако някой иска после да се снима, си направи снимки. И като цяло идеята е малко повече да ви разкажем, ако ви е интересно на вас, как през какъв път преминахме за игрите, малко за спорта. Има ли от тук присъстващите хора, които спортуват нещо? Волейбол. Ти? Баскетбол. Баскетбол. Други няма ли? Не спортуват ли? Има. Ти с какво се занимаваш? Аз ли? Да. Тренирам съм волейбол, съм тенис, аз съм съдя по спорта. Съдя по футбол. Да, яко. За кой отбор сте играли волейбол? Слава. Аз още играя. Левски? Вас. А ти? Последния играх в Левски. Сега играя в чужбина. Яко. Играеш в чужбина? Да. Браво. Къде? В Македония. Близо да ми е тук, докато завърша. Как се справяте? Печелите ли? Да. Да. То е женска група. Малко ми е трудно, ама се справям. Давайте, моля, влезем да... Не може да имате част на пръзка. Само за 10 8. Аз съм най-голям фан на игра. Да, може да. Много ми е приятно, Валери. Мерси много. Ако имате някакви въпроси за игри на волята, може да ни питате. Давай. Аз Стреляй директно. участвам в игри на волята и още другия сезон, защото още няма навършил 18 години. Добре. Много по-добре постави се за... То горе-долу във всичко трябва да... Смисъл във всяко едно отношение. Най-вече ако искаш да те приемат на по-ранна възраст, трябва да имаш по-твърд характер. В смисъл по-такъв установен. Да можеш да знаеш кои неща толерираш и кои не. За да може ако някой те настъпи по нещо, което не толерираш, да има конфликт. Все пак е реалити и трябва да има шоу. Обвиняват ли ви като не направите нещо, защото сте жени и някакъв начин да... На мен не ми се случва, не знам. Разкажи. Със сигурност на жените би трябвало да има по-трудно, все пак трябва да имаш доста сила за повечето битки, издържливост и така нататък. На момчета ще ми е много по-лесно, то е ясно. Ама чак да обвиняват, не. Не винаги е така, някой път жените имат плюсове. Имаше една игра, която заедно с нея трябваше да мине по една въжена стълба и буквално аз бях решил, ще минавам 2 пъти. Обаче след като я видях тя как мина и аз как минах, тя мина с 20 секунди по-бързо от мен. Направо прелетя. Викам, ти си. Има постове, които жените са много по-добри от мъжете и просто трябва мъжете да си преглъщат, нали, някой път егото и това, че са най-силните, нали, спрямо жените, за да могат да им дадат шанс на тях. Защото тя реално се прави много по-добре, отколкото аз се правих, бях минал 2 път. Точно за това повечето силно мъже там си мисля, че мъжете няма да го направят толкова добре колкото тях и някакво да внимават. Има го това нещо със сигурност. Въпросът е, че и ти като момиче трябва да се докажеш по един или друг начин, че наистина би се справила с това нещо. Да. Кой не си оставил телефона? Или най-вече да си вярваш. В смисъл да може да се самопредложиш, че можеш да направиш дадено нещо. Достатъчно да си уверена
да кажеш, окей, аз мога това и това. А ако не се лъжа до сега, нали нито един сезон не е бил спечелен от жена, нито един. Нито един. Да. Ами може би да Има само, мисля, че в един сезон финалист. В втори сезон Ваня Запрянова, тя стигна така до трето място и за много малко се размина от това да бъде на финал. Ако искате да направим така, да го сложим в центъра и някакъв кръстче да направим. Може ли да ни сложите картинката как трябва да изглежда? Горе-долу! Игри на волята трябва да е в центъра, отгоре имаш перуката, дето е тия са най-отгоре. Не, това е най-горното парче. Изи, решават ли пъзели? Мъчат положението. Напълно разбираемо и аз не мога. Викаш, няма да са пъзелисти. Горе вляво или горе вдясно, тогава става проблем. Ще стават ли пъзелисти, Марто? Не знам, сега ще видим. Момчето така, че иска да се пуска за игрите. Това е емблематичен пъзъл за игрите, трябва да го реши. Това горе и след това това е. Сигурно не мога да направи това. Брат, така ти е, стой. Даваме по една минута на човек да се пробва, да видим, зависимо от колко напредва, ще дадем на следващия. Свърши часа. Всички вече. В която свършим, че се приключва. Да, разбира се. Пъзела. Сега ще го наредим. Чао. Наредиха ли пъзела? Абе, справиха се, я виж. Това е шампиона, който го нареди. Чао! Пак е първа. Пак ти чакам. Прекалихте. Айде, влизаме в Ранкос. Ходи малко натам и ела насам. Опа, ето я. Този път тя закъснява, поне се маршира. Мале, какви сте гадни вие. Имаш вкус. Топе. Ще удари някоя буква. Доволни ли сте от днешната среща с децата? Доста готино. Зареждащо. Отдавна не бях виждал толкова много деца. Направо всички ни нападнаха. Единия клас, втория клас, третия клас. Особено нея. Това училище се оказа доста по-голямо. Колко автографа според тебе дадохме? Не знам, обаче аз накрая просто вече ръката не си чувствах наистина. То беше тежко положение. Сигурно над 100. 200. Ако не и повече. Айде да идем.